причини за българи, стартирали малък и среден бизнес в Германия, да фалират и да затворят фирмите. Здравейте! Аз съм Силвия Николаев, икономист, завършил Бременския университет, живея в Германия от 1998 година и помагам на българи в Германия по финансови, бизнес и социални теми. Причина номер 1, за да фалира твоят бизнес в Германия, е да не се възползваш като малък предприемач със собствен бизнес от възможността да си направиш частно здравно застраховане. Какво е предимството на частното здравно застраховане? Ти имаш постоянна вноска на месец, не трябва да даваш процент от печалбата на фирмата ти. Какво е лошото, когато си на държавно здравно застраховане? Държавната здравна каса ще изисква вашите приходи и разходи за последната 1-2 години. И тогава с задна дата се е случвало на клиенти да връщат по 5-цифрени суми. Причина за фалит на частен бизнес. Направете си частно здравно осигуряване и се свържете с мен. Аз помагам. Причина номер 2 за фалит на млади предприемачи е когато не застраховат рисковете, свързани с работници, работещи назначени във фирмата, с щетите, които те могат да предизвикат. Важно е всички възможни рискове, които твоите работници могат да направят на клиенти, да бъдат застраховани. Държи се с мен да направим анализ на твоята фирмена дейност и да ти помогна да не стигаш до фалит. И третата причина, поради която много млади бизнеси фалират, е, че не са направили правна застраховка. Имате 24 часа на ден, 7 дни в седмицата, възможност специалисти по всеки вид право да ви дадат консултация. Заповядай, аз помагам. С анализ на твоя бизнес, Силвия Николаев. И последното най-важно нещо, подарък, който ти правя днес. Заповядай в моята безплатна група Българи в Германия в WhatsApp и стани част от общност, взаимно помагаща един на друг. Това, което можеш да направиш сега, е QR кода, който ще видиш в края на видеото, да влезеш чрез него в групата. Държи се с мен, дай ми сърчице, пиши коментар от кой град гледаш това видео, запази това видео, препрати това видео на приятел, който иска да има собствен бизнес в Германия. Аз помагам. Твоя Силвия.